Варикозните язви, диабетното ходило и атоничните рани са основните разновидности на трудно зарастващите рани. Те постепенно разрушават и увреждат тъканите. Лечението не е просто важно, а наложително. И вие ли страдате от незаздравяваща рана на краката? Болката, сърбежа и неприятния мирис са ежедневните ви спътници. Опитвали сте редица мехлеми, компреси и упражнения. И дори раната да заздравее, ефектът е толкова кратък, че вече не очаквате ситуацията да се подобри. В България вече се прилага модерен метод, с който се постига трайно заздравяване. Онклиник разполага със специализирано отделение за лечение на трудно зарастващи рани на краката. Рана, която в продължение на повече от 8 седмици не показва тенденция към зарастване въпреки адекватното лечение, се приема за хронична. Състоянието е сериозно изпитание както за страдащия, така и за близките му и се препоръчва да се отнесе към квалифициран специалист. Онклиник прилага в България световно утвърден метод за лечение на незаздравяващи рани на краката. Той е подходящ за всички видове хронични рани и води до частично или пълно зарастване на същите. Лечението в Онклиник протича с серия от процедури, които освен почистване и отстраняване на некротичните участъци, подобряват локалното кръвоснабдяване на тъканите и подпомагат зарастването на раната. Методът дава възможност на всеки човек, страдащ от хронични незаздравяващи рани, да реши проблема и отново да стъпи уверено на краката си. Онклиник е част от Advanced Medical Institute, най-голямата международна медицинска мрежа. Над 25 000 българи вече са разрешили своите изключително деликатни проблеми с мъжката потентност, хемороиди, псориазис и трудно зарастващи рани.